Мъртъв си. Капитулирам, ба. Ай, капитулирам, да. О, каква мощ! Какъв прелев! Какъв прелев! Това е прелев! Ети трата микрофона, чакай. Аре, говори. Аз съм ерата Домно Хляско Коленски и живея да се наричам такъв. Смешник, Смешник! Предизвиквам те. Хвърлям ти ръкавица. Предизвиквам те. Намери ме в gepive.com. Мъртъв си. Ще те гепя. Ще те гепя, защото ще ти изпочупя зъбите. Но Айде така, бери. Това са да не си капитулирам. Няма да е така. смешник! Аре, ти перата. Кажи какво искаш да кажеш на релефа. Релеф, Предизвик. предизвиквам те на адския дуел, на мега мускул пътък. Има малко по-хора. Ето какво те очаква. Les aides de son mieux. Vive les Oh. fruitis délicieux, Ah. les végétaux tellement astucieux. Nous sommes blancs et nous sommes verts, nous sommes blancs et jaunes, nous sommes différents, oh oui, nous sommes toujours unis. Това не е всичко. Nous sommes blancs et jaunes, nous sommes différents, oh oui, nous sommes Чакай, ма. toujours unis. Това ще се изреже. Това няма да се Мъртъв си. изреже. Аз ще те изрежа. Изрежи го като. Ще те изрежа. Като какво? Пъпеш. Смешник! Като пъпеш ще те изрежа. И отзад ще те изрежа. Защото аз Мъртъв си. съм ерата Домно Хляб. Коленски. И ще го разбереш. Мъртви Le сте. monde des fruitis Всички сте. est bien c'est nous les délicieux fruits, les végétaux tellement exquis, les volcans nous Забравих да ти abritent. кажа. Nous sommes tous amis, Страхувай се. c'est nous les Момичкото ми gentils име е Попис. fruits, toujours au s'amuser. И съм яко сол. Nous sommes blancs et nous sommes verts, nous Страх sommes те от blancs това, et jaunes. че имам нощно Nous sommes напикаване. différents, oh oui, nous sommes toujours unis. Nous sommes И blancs ще et ти си nous изприщи sommes газа. Nous sommes Защото blancs имам et мега jaunes. напълнено. Nous sommes différents. Nous И sommes това toujours unis. е Янца. Това е ръка Янца. Покажи му, покажи му. Това са моите хора. Аре, вътле само стои. Ян. И Прополис, косата и бравата. Така че, ти ставай палай с нас. Мръсник, Rolly suit toujours pas. къде живееш, копеле? Quitte jamais Ah. péchant. Ce Само sont ела des тук fruits и... savants, des végétaux bien séduisants. И то е знак. De son mieux. И то е знак. Les végétaux tellement astucieux.